Здравейте, приятели! Аз съм Алекс, а вие сте с нашия книжен видеоблог "Четат ли двама?". Първо, с Райс искаме да ви благодарим изключително много за огромния интерес към нашия giveaway и за милите думи, които ни пишете, за това, че ви ги харесвате и че ни се радват, така че благодарим ви. Преди да започнем днешното видео, бих желал да... Предполагам, всички знаете, но днес се навършват 143 години от обесването на Васил Левски. Така че ще се радвам, ако по един или по друг начин отбележите тази дата с някоя книга от български автор, с простичък размисъл дори над неговото народе. Така, просто помислете си за какво е живял, за какво се е борил и защо е умрял в крайна сметка този човек. И така, днес е време да ви споделя една от изключително любимите си поредици още от дете. Той всъщност е един от любимите ми автори още от дете. Този човек е причината, поради която като малък, че и не до там толкова малък, исках да стана естествоизпитател, което доведе до огромен брой всякакви пълзящи, лазещи гадинки из къщи, както и моят нездрав интерес към абсолютно всяка живинка на този свят. Говоря, разбира се, за Джералд Даръл. Това е една малка част от колекцията ми, поне тази, която става за показване, защото някои от книгите ми от адски много четене вече са се разпаднали. По принцип, Джералд Даръл е един невероятно интересен автор. Неговите книги са посветени основно на пътешествията му, в които той търси и улавя диви животни от най-различни кътчета на света, които после води в своята зоологическа градина на остров Джърси. Джералд Даръл като дете беше един от любимите ми автори и все още е в интерес на истината, защото освен невероятните му пътешествия по цял свят и страхотните животни, които вижда и улавя, и начина, по който ги представя, книгите му, освен всичко останало, са изпълнени с невероятно много хумор. Хора, сериозно ви казвам, това са част от малкото книги, на които четейки ги съм се смял с глас. Ама с глас, няма значение къде съм. Хилежа е пълен. Ако си падате по истории за животни или въобще всякаква такава естествоизпитателска литература, обаче да не ви е поднесена по този сухичък начин, да се чудите, нали, какво точно иска да каже автора. Джералд Даръл просто си пере през джунглата, налива се с бира и лови дещо мърда, шава и лети. Голям купон. Това, което искам да ви представя днес, е неговата, според мен, една от най-известните му книги, поредици, как да я нарека, а именно трилогията за остров Корфу. Сега, с какво става въпрос? Джералд Даръл, като малък, се мести в слънчева Гърция, заедно с майка си, двамата си братя и сестра си. Баща му е починал, като е бил още дете. Местят се на остров Корфу и там всъщност той открива своята любов към всичко, дещо мърда, шава, лети, плува и тям подобни неща на тази Божия земя. Много, много интересни описания има на местната флора и фауна на остров Корфу, но за мен най-ценното в цялата трилогия са отношенията между роднините и как, видиш ли, това е то семейството. Абсолютно описателен е фактът, че първата книга от поредицата, трилогията всъщност, се казва "Моето семейство и други животни". Човека просто си приравнява семейството на екосистема и моето семейство и други животни. Защо моето семейство и други животни? Защото освен цялото семейство на Даръл, на Корфу започват да живеят и куп гадинки, които той улавя и намъква в къщата, дали съзнанието, дали беззнанието на родителите си. Втората книга се казва "Птици, животни и роднини", което, разбира се, също е още един изстрел така хумористичен към семейството на Даръл. Третата книга се казва "Градината на боговете" и тя завършва цялата серия за остров Корфу. Какво е интересното на тези три книги? Първо, че
всяка една глава е посветена на определена фауна. На определена фауна от остров Корфу, както и на определена случка от живота на семейството. Почти съм сигурен, че той абсолютно нищо не си е измислил, всичко звучи прекалено ненормално, за да не е истина. Всичко, което се е случило, според мен, се е случило точно по този начин. И всяка книга завършва с едно огромно празненство, което прави семейството на Джералд Даръл. Въргал е абсолютен. Въргал е абсолютен. Значи, страхотно колоритни персонажи, страхотен купон, страхотни случки и обикновено животните се изсипват на купона и настава още по-голямо мазало. Горещо препоръчвам тази трилогия. По принцип, преди време издателство Пан имаха една страхотна поредица, а именно истории за животни, като първите 3 книги от нея бяха точно Моето семейство и други животни. Момент да дам на Коко играчката. Ето тате. Като първата от поредицата беше точно Моето семейство и други животни, втората Птици, животни и роднини и третата Градината на боговете. В момента издателство Колибри са се нагърбили с невероятно приятната според мен задача да преиздадат тази трилогия и да издадат на българския пазар редица книги, които още не сме виждали, не са издавани. Значи за първи път Колибри хващат и издават книги на Даръл, които до момента не сме, и почитателите му не знам много ли са, малко ли са, аз съм един от тях определено, не сме виждали на българския пазар. Сред тях са Срещи с животни, Филе от Камбала, Зверове, звънарната ми и Излетът и други подобни дъндании. Оказва се, че моето копие на трилогията за Корфу е изчезнало безследно някъде, голяма изненада. Така че планирам съвсем скоро, дали на Панаир, дали в изблик на книжна безхарактерност, да поправя тази грешка, като си купя първите 2 книги от поредицата, които вече са на книжния пазар. Горещо ви препоръчвам тази книга, въобще горещо ви препоръчвам този автор. Смехът е нескончаем, научавате адски много нови интересни неща за животинския свят, който ви заобикаля, който не бихте седнали иначе да четете. Много ви интересува Торния бръмбър, защо го търкаля това топче Тор 2 км през градината. Пука е, нали? Няма да седнете да четете. Но поднесено по този начин, определено ще се замислите, че така майката природа е едно изключително така изобретателно към своите чеда същество и има смисъл в абсолютно всичко, което се случва около нас. Това е всичко от мен. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с нас и с нашия книжен видеоблог Четат ли двама. Аз съм Алекс и ви пожелавам приятно четене!